Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в GTA 5 и това е първият епизод от поредицата на GTA. Да разгледаме, днес ще разгледаме къщата на Тони Старк, както ви обещах. Така, освен това искам отново да ви напомня за всички, които са преорднали или искат да преорднат FIFA 17. Линк има в описанието, който иска да играе с мен да го направи. Или ако се чудите дали да го направите, може да го направите. И освен това има линк, където да ми изпратите съответно и данните, които са нужни, за да играете с мен, ако сте преорднали FIFA 17. Така, а сега е време да заредиме самата къща, включваме map editor-а, включваме... Опа, как се... Така, load map... Не, от кой е, момент. 7 load map... File chooser... Ето я! Iron Man! Boom, bitch! Така, сега... Докато зареди... Малко лагва, но какво да се прави? Наистина. Какво стана? RIP GTA? Май крашна. Добре хора, този път успешно зареди къщата на Тони Старк. В каква изненада, изкарах се къла, че ще ми пребе играта, което е много много тъпо. Така. Сега, време е да ви покажа и къде се намира самата къща. Летим, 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 летим. Бръм, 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 бръм. Наистина е малко далеч от града. Но за тази работа пък може да се телепортираме с самия map loader. Вървим. Ето тук трябва да бъде къщата. Хоу, хоу, хоу. Хеллоу. Ето и къде се намира това. Намирате това пистолетче и ето тук. На това нещо като полуостровче. След което идваме тук. Даваме, как беше назад, F7, Enter Exit, ето така. Включваме нашият God Mod за всеки случай. И, ох, помислих си, че отново играта крашна, това щеше да бъде трагично. Добре. Това тук е и пътят, с който се влиза в самата къща. Сега, виждате, има камери, естествено, за видеонаблюдение, все пак това е къща на Тони Старк. Ще влезем през гаража, поне... Така ще направя. Ето го и самият гараж. Добре дошли в гаража на Тони Старк. Както виждате, тук има тонове глупости. Освен това имате някакъв крик. Имате тези простоти. Имате жена, която държи ръцете си във въздуха и може би играе на тези неща, на този компютър, който е бас як, е той е... Абей, какво като си жена на Тони Старк, а? Какво като си? Какво като си? Пак ще те убия. Тук има някакви записки, това е календар от 2003 година, what the fuck? Не знам дали е наистина реален. Тук имаме някакви части, това е и костюмът. Това може би е част от кръка, или просто графиката е бъгнала. Нямам идея, може би е бъгнала, не знам. През прозореца ставаме свидетели на една доста красива гледка. Ако се вижда залез вечерта, ще бъде so beautiful. Тук има някакви сървърни машини, може би. Нямам никаква идея, както виждате всичко работи. Така. Време е да се качим и нагоре. Това отваря ли се? Оооо! Електрическо е! Еба, с якото момент само. Отново. Жената, костюма, да обобщим какво има тук. Костюм, жена, сървърни простоти, тези неща. И да. Сега да видим и горе какво има. О, какво е това? Такова, добре. За спешни случаи. Това е някакво коридорче. Това е главният ход, който естествено се бута. Имаме джет, имаме статуя. Често казано, не съм кой знае колко голям фен на Iron Man и на тия неща и си нямам идея каква е тази статуя. Добре, много готино, на стълбите трябва да скачам. О, тук има лежанка, той явно се помпа здравата. Друг какво е тука? Често казано, като гледам, половината текстури са бъгнали, защото тук липсва маса. Рект! Лаптопа дали ще го рекна? Не, това е непобедим лаптоп, не мога. Имаме кресло, имаме туба за вода.
кухня, където естествено липсват повечето неща. Джойстици, това като гледам са конзоли. Браво на мен. Това е телевизорът. И често казвам, аз очаквах да има доста повече неща, но както казах, нещо май липсва. Я да пробваме отново да заредим картата, да видим какво ще стане. Така. Цъкаме Iron Man и да видим какво ще стане. И какво да ви кажа, освен че нещата отново са така. Явно това си е бък от самия мод. Просто никаква идея. Добре, това обаче не ни пречи на нас да вземем и да се позабавляваме тук. Ядаме сега. А, тия много ги обичам! Като малък винаги си взимах такива чадърчета. Окапа. Дали ще успеем да потрошим къщата на Тони Старк. Така. Кафе машината не можем, тиганите, чиниите. Мале! А, добре. Има много здрави чинии, не се чупят от пъя път. Искам я такива. Бум, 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 бум. Мале, топич. Изпари се. Тубата, глеца! Изтече. What? What? Изчезнаха ми оръжията. Бък номер едно! А, появих се. Да, тази туба, колкото и да гърмим, винаги ще има вода. Къщата на Тони Старк ни предоставя и безплатна, безкрайна вода. Ебати извора, ебати чудото. Такива даже и в България няма. Но, ето ги. Уау! Това е бат якото! Чакайте. А, не! Това го няма другаде! Чакайте, само че бъгва. И то доста. Просто нямам идея защо бъгва толкова много. Но това е толкова яко. Чакайте. Е, сега бе. Не, аз реално не ги... Телевизор е здрав, колкото костюма на Iron Man. Но... Всичко това тук се взриви, това е мътякото. Ако много ти ми излежа. Така. Оу май гад. Е, сега бе, плис, не бъгвай толкова много. Наистина, този мод с багяса GTA, но... След като си включи интернета, той просто ще изчезне, защото тези неща се изтриват веднага, щом си включа интернета, така че няма да се притеснявам. Добре, да излезем от къщата и да пробваме тук да извадим. Не, не става абсолютно нищо. Защо? Така бе. Героя ми се побърка. Виж какво прави героя ми, о май гад, не, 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 цензура, плиз, фак. Махни ме, махни, о май гад, той не спира. Хора, той не спира, не, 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 не. Стига. Ох, добре, спря се. Ари стига, бе. Ааа, не мога. Не, не иска да хвърля. Той иска друго, той не иска да хвърля. Рекът. Ще успее ли да взрива костюма? Не! Костюма е мега здрав! Нямам взривяване! Оу, реално аз мога да вляза. Не, не мога. Но това е мега якият костюм, който е бъгнат между другото. И да, хора, за жалост, не знам защо, но тези лодове доста често имат бъгове и както виждате в момента има някои неща, които липсват. Та това ще бъде всичко това видео, ако искате да гледате следващото мод ревю, харесто клип, ако събере съответно над 500 харесвания, качвам в следващите 3 дера следващото ревю. Така че не забравяйте да харесате, оставете при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао! People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football
has changed.